и от живота сме много доволни. Родителите ми са в България, понякога отивам да ги посетя през летните ваканции. И по такъв начин и езика го поддържаме. Довиждане, към довиждане, Денка. Аферин, довиждане, хайде. Довижда. Този филм не може да се измисли. В документалния филм героят не е продукт на авторското въображение. Той е такъв, какъвто го е запомнила камерата. А камерата видя спокойни, даже щастливи хора. Това, което свързва нашите герои, е, че всички те са изселници от България. Драмата, принудила ги да напуснат, остана в миналото. Тя не може да се разкаже. Няма как с думи да предадеш физическата и морална болка. Голямото изселване, ние 8 дена с моето семейство пътувахме от Кърджали до Капитан Андреево, където на 22 август се затвориха границите. Ние бяхме принудени да се връщаме отново в Кърджали. Отново да се събираме багажа в апартамента. Но когато бях в отпуск, след като се върнах на работа, началниците, директора на центъра Кърджали ми предаде, че трябва да си подам оставката. И след това бях принуден вече с виза да тръгвам за Турция и на 11 септември минах границата. Не беше лесно. Митничарите ми дадаха 150 лева, които ми стигнаха до Одрин, където аз и моето семейство бяхме 3. Защо се смеете? Защото жена ми беше бременна. Всъщност ние сме били 5 души, защото тя роди близначета. Те са родени тук? Те са родени тук. И сега сме 5 члена семейство. Намерихте ли лесно работа? Тук трябва да отбележа, че и моите благодарности към турското правителство, които ни дадаха възможност да се продължим професиите, които си имахме в България. И това беше голяма жест от тяхна страна. Но пък вие дойдохте с много добри професии и образование, мисля. Почти. Аз бях учител и тук си продължих моята професия. Отначало бях в основно училище, след това бях в гимназия и 1999 година нашите, как да кажем, сънародници, съграждани, да кажем. Просто не мога да намеря точната дума. Тук сме около 2500 семейства, които са изселени от България и те ме избраха кмет на това малко градче. Възродителният процес беше оправдаван с благородни намерения. България трябваше да бъде опазвана от ислямски фундаментализъм. Другата цел бе приобщаване на това население от смесените райони към високия социален и културен статус на 80-те години. Каква гавра? А България загуби. Загуби работна ръка, загуби почтени и квалифицирани хора. И най-лошото е, че забрави за тях. Просто аз на най-големия ми враг не му съветвам да се пресели някъде другаде. Защото това е път към незнайност. Не знаеш къде отиваш, какво ще чака, какво те очаква.
Така че не беше лесно. Например, ако сега ми кажете да си събера багажи от тук да се преселя в България, никой няма да се решава. Сигурно този филм няма да трогне. В него няма драма, скандал и сантимент. Казаха ми, че от безконфликтната ситуация не става филм. А аз си позволявам да не се съглася. Но Турция е мъжки свят, нали? Така изглежда. Повечето жени не работят, предпочитат да стоят в къщи. Мъжът да носи, те в къщи да стоят. Нашите жени са свикнали още от България да работят и тук не могат така да стоят с кръстени ръце. Всички работят. Те заедно с мъжа на семейството искат да допринесат с нещо в дохода на семейството си. Искат децата им да учат. Не само, че работят, но са и много добри домакини, и много добри помощници на децата си. Вече като се върнат от работа, всички заедно с мъжа помагат на децата си да се приготвят уроците. Всички са много... Не мога да намеря точната дума. Всеотдайни. Аз съм учителка по математика. В България също ли? В България също бях учителка по математика. Как се адаптирахте тук? Отначало не беше много лесно, но математиката, знаете, в целия свят е една и съща. Само с някои термини, може би, някои термини трябваше наново да ги уча. Турските термини, от български на турски. Отначало започнахме много книги да четем, за да можем първо езикът си да го оправим както трябва, да можем по-бързо да се адаптираме. Научихте ли добре турски? Научихме, много добре го научихме. Благодарение на многото четене и на общуването с местните. Ходите ли в България? Ходя. 2 години подред ходих. Миналата година, по-миналата също ходих. Обичахте ли вие Турция? Отначало не беше лесно, но сега вече сигурно няма да искам никъде другаде да отида. Стана ли Турция родина за вас? От сега нататък вече Турция ще бъде родина за моите деца и за мен родина. Аз съм роден в Кърджали. Все още моята родина е България, защото съм роден там. Аз така тълкувам. Но ако ми кажете сега да се връщам там да живея, сигурно няма да се връщам. И сега като кажем родина, за нас родина е и България, и Турция. За моите деца вече родина ще бъде Турция, защото тук са родени. В тези хора няма отчаяние, няма и романтичен оптимизъм. Трезво гледат на настоящето и бъдещето си. Приели са факта, че са прокудени, но са започнали на чисто. Изселването от България не е родило самосъжаление, а сила за оцеляване. Те вече не живеят с илюзии за соцблагоденствието, което са им обещавали. Светът на бизнеса е техния свят. С достоинство разказват за миналото, което искат да не се разравя.